Сега обаче една тема с продължение трябва да направим. Любимата ти. Хайде, давай тук. Добре. Вече ви разказахме за жителите на родопското село Селча, които искат селото да премине към област Пловдив заради липсата на адекватно здравеопазване. Оказва се, че местните хора имат и друг наболял проблем, свързан с единствения личен лекар в селото. Вижте. С гневни възгласи жителите на Селча поведоха екипа ни към здравния кабинет. Те са възмутени от това, че местният лекар доктор Георги Литов отглежда кучета и котки в здравната служба на селото. 21 век сме, той вътре кучета да ги вкара нощно време. Кучетата ни посрещат с лай. Пристигаме малко преди началото на работния ден на доктор Литов. Един от местните мъже прескача оградата заради заключената с катинар врата на здравната служба и стояга в ръка търси доктора на селото. След секунди чуваме как доктор Литов се заключва в кабинета си. Опитваме се да се свържем с доктор Литов по телефона, тъй като се заключи вътре в кабинета си, не отваря нито на нас, нито на хората. Включи се гласова поща. Оплакванията към доктора валят пред здравната служба. Диабетик съм от 14 години. Един път да напише някаква правилна рецепта. 4 пъти ме разкарва до ден. Разгневен мъжът звъни в здравната каса в Смолян. Сега съм пред болницата и кучетата лаят и не мога да влезна да ми спише инсулина. По-хубаво да го няма този лекар за нас. Да останем без лекар, да ще отидем в Пловдив, ако трябва в Смолян. Над 10 години доктор Литов е общо практикуващ лекар в селото. След нашето посещение екипи от здравната каса, районната здравна инспекция и от общината в Девин са направили проверка на място. Временното решение на проблема е жителите да се прехвърлят към лекаря в близкото село Михалково, докато се намери нов общо практикуващ лекар.